Браво! Ето тук, например, не се наведох. Виждам обаче, че Чери е много умна, през която постоянно има движение. Ако живеете в къща... Браво! И които лесно могат да се начупят на малки парченца. Трябва задължително да се даде наградка за качването и след когато кучето започне да се разхожда спокойно до вас, тук,